уважаеми телевизионни зрители, драги радиослушатели и вие уеб ползватели! Здравейте! Днес е неделя, 19 октомври 2020 година. Току-що пристигнаха съперниковия състав на ФК Траяна Стара Загора. Траяна 2022. Така мисля, че беше точното наименование. А ние се намираме отново вкъщи. Отново сме си у дома. След дългото отсъствие от тук стадион Катуница Арена, който ви добре познавате, отново сме у дома и сега ще се разходим малко. Ето виждате, това е входа към стадиона, но той е за специални лица, а това е специалната машина на нашия домакин, който се грижи да поддържа терена в отлично състояние. Виждате уникалната техника, с която разполага отбора и в частност Гено Вардов, човека, който се грижи за терена и за всички части всъщност около терена, както и за съблекалните и за целия стадион, за което изключително много му благодарим, разбира се. А сега ще ви разведа малко наоколо, за да видим как е минал ремонта, защото тук се извършваше ремонт едно известно време, докато отсъстваше отбора и докато бяхме на импровизирано турне по Стара Загора, по Хасково, тук-там из България. Нека да минем първо през трибуните, да ви покажа трибуните. Ето, вече са се настанили и част от фенската маса на отбора. Отбора домакин, разбира се, защото отборът на гости току-що пристигна, а те са и без фенска маса. Сега тук доскоро имаше седалки, които бяха доста вехти. В интерес на истината, според мен бяха доста здрави. Ето тук може да видите какви ремонти са правени. Там, където са били седалките, е било надупчено, за да могат да бъдат фиксирани те, но през тези отвори е минавала и вода. Да покажа и стадиона отгоре, за който не го е виждал. Ето ги и домакините, момчетата на Ботев 2002, които загряват в момента за предстоящата среща с отбора на Траяна 2022 Стара Загора. Да се върнем на въпроса, който разискахме. Така, запълнени са, замазани са пукнатините, отвори, дупки и са премахнати счупените седалки. Сега, друг е въпросът, дали ще бъдат монтирани нови такива. Тук може да забележите и ето сега ще ви покажа на другата трибуна, на южната трибуна или на северо-западната. Това не е толкова важно. Тук се виждат и старите седалки, такива са били и горе. Ето виждате, някой се погрижил те да не са вече здрави. Исках да ви покажа каква природа има, какви дървета, тополи. Забележете отвсякъде. Отвсякъде има зеленина, която някога, които тополи, да, те не са пораснали за един ден, нито за една година. Те са сяти много отдавна и спират вятъра, правят лятото и сянка. Тук след обед на тренировките става чудесно, защото след 6-7 часа вече половината и повече, по-голяма част от терена е на сянка и се тренира доста приятно. Така, това е мястото за... После ще ви го покажа и отпред. Резервната скамейка, разбира се. И навесите. Тук какво още е подменено, освен че е подменена боята,
виждате, чисто нова, направени са замазки там, където е било необходимо, защото все пак сградата не е на 2-3 години, не е ново строителство, така да кажем, на повече от 10 години. Ето виждате, тук искам да ви покажа и съвсем новата ограда, която е монтирана съвсем неотдавна и съвсем нова, прясна пари, както се казва. И така продължаваме да ви покажем. Ето това е господин Овардов. Здравейте, господин Овардов. Така правиха. Не така, а така. Разбираш, не виждаш само ръката. Не така, като ги изпънат. Да. Господин Овардов е човека, за който ви споменах одеве, който работи с невероятната машина, която е в задния край на тази сграда и който поддържа в отлично състояние тревната настилка. Дори преди малко той мина с нея, за да обере поне част от листата, да подстрижи, да филира връхчетата на стръкчетата трева, за да бъдат те с микромера ги е мерил, да бъдат в точна позиция и височина, така че да може максимално добре и бързо да се движи топката. Не е поливал сутринта, повтарям, не е поливал тревното покритие, защото снощи или предния ден, валя, точно така. Той следи обстановката метеорологичната, може да ни каже, има си тук частна метеорологична станция, всичко измерва с нея, посоката, скоростта на вятъра, дъждовалежа в сантиметри, милиметри и дециметри съответно, както в всякакви задачи може да влезне. И така той отговаря за най-важното всъщност тук, за тревата да бъде, пак казвам, отлично. Както виждате, тя е изключително зелена. Значи тук в нашата професионална А група или FBET лига има твърде много стадиони, които могат просто да завиждат за състоянието на тревното покритие тук. Здравейте, господин Овардов! Здравейте. Много ми е драго да ви представя на уважаемите телевизионни зрители и тези, които не ви познават. Днес правим едно видео, за да покажем какво е състоянието на терена, по-скоро на материалната и на сградния фонд, най-точно казано на сградния фонд след ремонта. Ето виждате, това е сградата, в която се помещават двете съблекални на отбора домакин, както и на отбора гост. Тук има, разбира се, помещение и за съдийската бригада. Ето съдийска стая, съдийски състав тук. Имаме туалетни, разбира се. Тук е съблекалната на отбора гост, който днес е Траяна 2022 Стара Загора. А тук може да видите един доста век календар. Век, колкото е такъв, от 1999 година. И тук се виждат и някои фигури, които са все още в форма и в днешно време. Някога са били играчи, футболисти в националния отбор, сега за ръководители на Български футболен съюз, треньори, спортни деятели и така нататък. Ето тук още една снимка с... Това е Димитър Пенев, голям треньор, извел България до четвърто място на световното първенство в САЩ 1994 година. Тук сега влизаме в съблекалнята на домакините. Ето, виждате, така изглежда тя. Жълто-черно преобладават цветовете на домакините, което е съвсем естествено. Виждате теракотени плочки. Икона имаме Свети Георги, който да ги пази и да ги закриля.
плотниците, водичка, с която да се оводняват, да не вземат да присъхнат. Тук мога да ви покажа и банята, за която много от вас, може би, ще завидят, много от нас, дори също бих казал, и които им предстои ремонт. Ето. Какво да ви говоря? Погледнете. Вижте какво нещо. Всичко е чисто ново, изключително, невероятно. Гледайте. Мивка. Мивка слънце. И така, това са условията, при които си почиват тук и се събират на разбор момчетата от 2002. Тук насам виждаме противници. Тия противници са... Те са статични, но си противници. Тук отиваме към фитнеса. Да, това е тук е фитнеса на отбора. Ето може да видите с какво разполага фитнеса, където щанги, мали, топки, гледай просто, обръчи. Ти да видиш. Ти да видиш. Тук поддържат добрата си физическа форма. Момчетата срещу фитнеса е стаята на управителя. Тук не влизаме. Тук се влиза само при голяма нужда. Така че се отдалечаваме. Ето, тук можем да излезем отново навън. Има си тук и барче, кафенце, чайче. Зимата децата много обичат да пият чай. Топло след тренировка. Мащерка, мента, липов, шипка, старс и да, така нататък. И виждате, че всички са на терена и отбора на домакините и тези на гостите. Така, горе-долу така стоят нещата тук при нас. Мога да ви покажа, да, и ето е другата трибуна. Другата трибуна, която е приютила още една част от голямата фенска маса на Ботев 2002 U14. Ето, вижте. Ето, това са феновете. Голяма работа са, да знаете. Заради тях отбора върви така добре тази година. До тук нямаме нито една загуба в първенството. Не стои така въпрос за купата, но там това е дълга бира. Друг път ще говорим по този въпрос. И така, изключително ми беше приятно да ви представя материалната база, сградния фонд на това великолепно съоръжение Катуница Арена или Арена ди Катуница. Се тая, както искате го запомнете, само да го запомните, защото често ще се виждаме от тук. Ще излучваме пряко, живо. И така. Благодаря ви много за вниманието. До скоро, до нови срещи и след малко се включваме за началото на матча, което е от седми кръг. Мисля, че се пада седмия кръг на първенството на и така, да не ви задържам повече вниманието. Благодаря ви и до скоро!